На входа на морската градина студенти от Медицински университет Варна, заедно с специалисти от първа клиника по нервни болести в университетската болница Света Марина, правиха безплатни тестове и консултации за болестта на Алцхаймер. Поводът беше световният ден, посветен на това заболяване, а причините за кампанията са няколко. Първата е свързана с хората, които евентуално биха заболели от съответния дементен синдром или в частност болестта на Алцхаймер. На второ място хората, които се грижат за тях. На трето място тези, които искат да повишат своята осведоменост по отношение на симптомите на заболяването, възможностите за диагностика и съвременно лечение. И не на последно място, за мен е една провокация да осъществя тая кампания с помощта на млади хора. Студенти, минали курса по нервни болести, бяха обучени как да правят тестовете за оценка на когнитивните способности на гражданите. Колегите от асоциацията имаха възможност да минат обучение, водено от професор Каприлян, където да се запознаят с заболяването и по какъв начин могат да изследват когнитивните възможности на пациентите, кои от тях крият риск от това в пълна преднала възраст пациентите да развият Алцхаймер. За нас като студенти е изключително важно да разпознаваме първите признаци на дементния синдром и в частност на Алцхаймер. Така че тези скрининг тестове дават една изключително добра възможност за ранна превенция на синдрома и на заболяването и мисля, че можем да го разпространим сред наши близки и приятели, за да може да стигне до възможно най-много хора. Като студент последна година медицина, след това обучение се чувствам много по-сигурен и подготвен по самата тема и как да консултираме и да насочим самите пациенти, да ги препознаем като рискови такива към професионалист, който да работи с тях. Убеден съм, че колегите, които в момента изучават нервните болести и са минали, също са много по-подготвени по тази тема. В кампанията се включиха над 30 студенти.